Псалом 6. Господи, не ме изобличавай в гнева си, нито ме наказвай в яростта си. Смили се за мене, Господи, защото изнемощях. Изцели ме, Господи, защото ме болят костите ми. Също и душата ми е твърде смутена. Но Ти, Господи, до кога? Върни се, Господи, избави душата ми, спаси ме заради милосърдието си, защото в смъртта не се споменува за Тебе. В ада кой ще Те славослови? Уморих се от стенанието си, всяка нощ обливам леглото си, със сълзите си измокрям постелката си. Окото ми вехна от скръб, старее поради всичките ми противници. Махнете се от мене всички, които вършите беззаконие, защото Господ е чул гласа на плача ми. Господ е послушал молбата ми. Господ ще приеме молитвата ми. Да се посрамят и много да се смутят всичките ми неприятели, да се върнат назад, да се посрамят внезапно.